Все повече млади хора прекарват часове на телефоните си всеки ден. Навик, който променя начина им на общуване. Днес ще разгледаме какво мислят специалистите и как реагират родителите и обществото. Последните изследвания показват всъщност, че има изключително много повишаване на тревожността, безсънието, нарушения в вниманието, но и изключително и индиректни фактори, като повишаване на перфекционизма сред тях, повишаване на така критичната самооценка. Самите родители са възпитатели, инструмент на повлияване. Ако те самите показват как точно използват, за какво точно може да бъде използван, какво не е хубаво да бъде следено в интернет, би довело насока какво да направят и самите те. Как влияят социалните мрежи, какви са техните ползи и негативи, ще разберем сега. Колко често на ден прекарвате на телефона? Грубо, 2 часа. Много често, постоянно. Защо така? Защото се налага да комуникирам с хората. Всеки ден. За съжаление, доста често, но не мога да преброя точен път, но той постоянно ми е в ръката. Какви рискове крие използването на мобилните устройства сред младите? Нямам никаква идея. Те създават един малко илюзорен свят. Пристрастяване. Може би това, че не може да комуникират реално и адекватно с събеседниците си. Дезинформация на първо време, трудно проверяване на информацията. Смятате ли, че трябва родителите да се сложат някакви рестрикции над децата си? Имам брат, който каза на дъщеря си, че няма да му дават на малкия телефон. За мен няма какво да направят родителите. Всяко дете ще си иска. Вижда другото дете какво прави. Няма как да се ограничи това нещо. Днес чухме много мнения. Някои от тях бяха доста критични, а други не чак толкова. Въпреки този виртуален свят, в който живеем, все още се срещат хора, които просто да седнат в парка и да почитат любимата си книга.